Професионална гимназия по електротехника и технологии Георга Сава Раковски е училище с традиции в подготовката на специалисти в областта на енергетиката. Тук превръщаме интерес към техниката в реални умения. Подгответе се да разберете защо изборът на електротехника и технологии е най-прекия път към успешна кариера в модерния свят. Приемът за новата учебна година ще бъде в 3 паралелки по професии напълно отговарящи на съвременните нужди на пазара на труда. Възобновяеми енергийни източници. Училището има собствена фотоволтаична централа и лаборатория, където учениците придобиват реални практически умения в монтажа, експлоатацията и ремонта на съоръжения, използващи слънчева енергия и инсталации за производство на ВЕИ. Придобиват знания за геотермална, вятърна енергия и енергия, получена от биомаса и приложението им. Завършилите тази професия могат да се реализират като специалисти в изграждане и обслужване на вятърни паркове, фотоволтаични системи и централи, соларни и колекторни системи, инсталации за биогаз, геотермални инсталации и други. Електроснабдяване и електрообзавеждане, което се осъществява посредством обучение чрез работа или така наречената дуална система на обучение. Учениците, дипломирани по професията, се реализират при електроснабдяването, електрообзавеждането, монтажа, поддръжката, ремонта и изпитването на електрически инсталации, табла, машини, електроенергийни съоръжения в производствените предприятия, проектиране на електрически осветителни уредби на производствени и битови помещения, комуникационни, транспортни артерии и възли, поддръжка и ремонт на битови уреди. Наши партньори за осъществяване на качествено обучение в реална работна среда са водещи фирми в областта на електротехниката и енергетиката. Мини Марица Изток ЕАД, АТ Пласт ООД, ЕСО ЕАД, EVN ЕАД, Елконтрол ЕООД. Техният принос в развитието и бъдещето на икономическия растеж в България и област Стара Загора е от стратегическо значение. Автоматизация и управляваща техника. Професия за хора, които управляват умни машини и автоматизирани системи в съвременното производство. Включва проектиране, внедряване и поддръжка на системи, управляващи машини и процеси без човешка намеса. Специалистите работят с PLC контролери, роботи и сензори в индустрията. Програмите и проектите, по които работим, са съобразени с най-новите тенденции и изисквания в образованието и индустрията. Педагогическият колектив е от високо квалифицирани и опитни специалисти, които непрекъснато се усъвършенстват и следят новостите за своите области. Те са ангажирани с мисията да предоставят качествени знания и да мотивират учениците си към постигане на високи резултати. Гимназията разполага с реновирана, модерна, материална база, включваща просторни класни стаи, специализирани кабинети, съвременни лаборатории, оборудвани с най-новата техника и технологии, STEM конферентна зала, физкултурен салон, спортно игрище, фитнес площадка, общежитие за ученици от други населени места. Над 11 години училището работи по програма Erasmus+, което дава възможност на учениците да посетят различни страни от Европейския съюз и да се учат от техния опит и добри практики. Новоизграденият STEM център е част от нашата визия за иновативно и модерно образование, което вдъхновява учениците да изследват света на науката, технологиите, инженерството и математиката в съвременна високотехнологична среда. Вече 64 години нашето училище подготвя кадри, които днес работят успешно в индустрията, услугите и обществения живот, както в България, така и в чужбина. Много от тях вземат ключови управленски позиции, работейки с висок професионализъм. Избирайки да си ученик в професионална гимназия по електротехника и технологии Георги Сава Раковски, избираш професия с бъдеще. Вярваме, че бъдещето принадлежи на тези, които умеят да създават и управляват технологиите.